Госпожо Председател, има право господин Свиленски, защото допусна само една грешка, че „Да възстановим държавността“ беше мотото на ДПС в тази кампания, изписано навсякъде. От първия до последния ден на всички наши документи и на автобуса. Сега пропусна да накаже, но нищо, ние не сме толкова суетни. За какво обаче става въпрос? Допълнителният доклад ще бъде докладван заедно с основния. Той е част от основния, след като вече е прият от комисията. Но ние не завършихме гласуването на законопроекта. Ние не завършихме гласуването на законопроекта, защото ни остана да приемем последния параграф. И трябва да започнем оттам, да приемем последния параграф. И ако го приемем във вида, в който го предлага комисията и в който е бил приет, т.е. вида с датите, които са в стария доклад, тогава въобще новия няма нищо какво да му гласуваме. Ако обаче приемем различни дати, тогава вземаме допълнителния доклад и започваме да работим по него и се връщаме към член 1, параграф 1 основно, относно член 1, не в нарушение на Конституцията, не в нарушение на закона, защото първо, Конституционният съд с решение 4 е казал, че ако настъпят изменения, вследствие на които настъпва изменение в приходната част, Народното събрание може и трябва да се върне към трето гласуване на приходната част, отразена в член 1, в случая параграф 1 относно член 1. Няма никакво нарушение на Конституцията. Само това. Но ние трябва да довършим гласуването по последния параграф. Благодаря ви. За процедура точка...